Трябва да извада, да сложи тук, да натисна 50 лева. Днес влог номер реално е 4, но всъщност е 3. Отиваме на Drift Day с Колю от контингент 13 и Switch Hazard. Ще бъдат жертвани 3 чифта гуми от наша страна. Колю май и той толкова. Да. И тонката ще снима. Катунчето Майена, Колю Майена. А с кара нямаме, нали? А, казах на Томас, той каза, брат, няма време. Крика работи. Трябва да втвърдим колата, защото в момента се кара. До сега се кара в полиците, сега ще се кара на писта. На кое? На писта. И тук има едни врътки вътре, понеже е BC, 30 степени. Уф, найс. И трябва да направим по-твърда отзад. Отпред най-твърда. Бре, не си ми интересен, никога работи. Това не е сериозно. Кое бе? На сноуборд ли сме? Ще ми пази, да. Ето го, момчето. Чакай, бе, къде е дигна в космоса, бе? Стига, стига. Това е числото. 17. Той кръгъл, бе. Е, какво не фитва? Какво бе? Влезе бе, маня. Тук имаме BG Stance Fitment. Така. Добре ли е? Hello guys. I'm gonna make this vlog in English. Когато снимам болтовете, брат. Да. И като е колата, я чувам бензина вътре, брат. Никога не се е случило да чувам бензин вътре в тази кола. След средата, брат. Да, доста ти е дженки колата. Защо го награди така, бе? Нико, човека! Те ти е 70 високи тела, бе. Аз бях на билото. На колко си ги на помпо? О, върна момента, на 2,20 сигурно. На колко? На 3 минимум? Това като се спука, знаеш какво знава. Пусни! Гледам, не е искам да обясня на всички пред това, защото ние... Реално ние с него сме в един отбор, който се казва Switch Hazard. Този човек може да прави много приятни така тандеми, много добре води. Предполагам и той с мене, нищо не ми е казал до сега. Кое не е добре, бе? Кое? Let's go.
слънцето, нали? А, супер, бе. Стил генерацията като неистински. Успешен тест с първия чифт гуми на немски автомобил. Баваро! Немски автомобил се кара доста добре с този регулаж. Отзад има преклевано камбър и няма никакъв грип, но се кара много по-добре от зелената кола. И блайнд хората знаят коя е зелената кола. От предишната тройка. Ще караш Куросана, нали? Лятото, брат. То сега е като лято. Не. И е вечер, звънат ти от офиса, да. Не, ти ми кара. И аз покарах малко. Ти ми покара доста малко. Реално да. Но му се получиха нещата доста плавно. Свикна веднага, нали? Тях Васко, между другото, е там с джела. Тества трейсбокс. Само светва зеления светофар на драга. И джела прави... Ето и тройката. В момента много ни мързи да изменим гумите, но... Аз сега ще ги сменя. Ето той ще ги сменя. Но както знаете от някое друго видео, че много обичам да гледат. Да гледам как хората работят по коли. Значение. Така, нашите приятели от Tracebox, ето го Васил Коларов. Инсталира. Видиш? Трак дай. Айде. Инсталира състезателната кутийка. И сега ще замерим 36-тицата. Колко е бързо. Давай, газ. Не знам. Май ти пропадна мотора. Аз го сетих във волана. Но погледна ли отдолу как? И там си. Карай бе, няма страшно. Ще сгази бе, ще сгази бе, ще сгази. Рип! Много грип. Моите 16-ки се събудиха, обаче нещо ще напуска обекта много. Нека ще трябва да бе. Не, гледай какво става, ама там аз е гледай така се... Атака! Атака! Ба, ти лудия! А, това дрифта... Коле, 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 коле! Коле много за кога? Мале, това дрифта е ужасяващо, като се возиш. Не, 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 не. Тома се слизам. Е хубаво. Се слизам, брат. Добре, си. Отвънка ще снимам. Аре, чао. Явно карам толкова с дек. Аре, карай си сам. Да, да. Я гледай. Ето го и човека. Пробата е на място. И под калника. То няма. И... Даже малко мога съм ролва на калника. Ай, карай натам. Томас е нещо много друса, брат. Утре глажа. Обясни какво ти има на колата. Има на колата ли? Че от 96-та не е пипана, брат. Това е сад. Заради ето този вакуум там, колата нямаше спирачки. И момчето много се запали. Нищо, сега ще правим такива близки тандеми. Борко. Бач, то не виж го. Терминатора. Терминаторчето. Оп, с мустанга. Много хубаво тази кола, между другото, виж, гледай. Виж колко е хубаво. Колю, Биг Чангъс. Томас, аз чува да слова родената гума на опара, братка. Снимай онази 335-ица. Която? Която според собствениците върви на, ще върви наравно с 28-цата. Спират до мене два магазари и ми викат, ма такива един я пуши цигара, кожени яките.
но кожен якито вътре и ми вика да ги пусне. Викам, никакъв смисъл няма. Що бе? Е, защото ще ме биеш. И те такива доволни, че дори им казах, че, че ще ме бият. Оп, хоум офиса го преместваме. Yeah.